пък се отбях. Какъв бяг за мама Ганке? Ти стой там да ми гледаш в ресторанта, а пък после питай какъв бях. Ей, Или, ние с тебе като си приказахме в гостилницата, аз чух шум и помислих, че машината тръгна. А пък то, тръгнах подир нея, гоня, викам, боже, килимчето ми вътре остана. И аз бягам, влязох вътре, той един човек ми викна и аз викам, мане, то сега ще ми вземе килимчето. И той пък човека разбра и излезе. абе, мама Ганке, той влакът взел, че маневрирал, а ти си мислила, че влакът е тръгнал. Че и килимчето ти вътре. Ти не си плати виното? Ама аз ти го платих. Пари си имала, платила си го. Черпено винце. Ти, госпожо, ходила ли си по Европата? Ходила съм, мама Ганке. Цяла Европа съм обиколила. За последно, с моя фионсе бяхме на Шанзелизе и пихме вино на Айфеловата кула. И аз колко свят съм кръшкала, Гюргево, Бреила, Букуреш. Ама чакай сега да не те излъжа, в Гюргево бях ли, не бях ли? Не, мерси. Аз когато съм чела, сега ще взема да поспа малко, сиреч пари съм дала. Guten Tag. Was war die Reise darin? Ausgezeichnet. Darf ich seine Koffer nehmen? Как ще ги дам, момче? Ще извадиш някой шише, ще плака кой кухта гони. Само да лъжа тука. Ein, zwei, drei, guten Morgen и след пари искат. Защо, мадам, не я оставите на касата? На касата ли? Чуда ли се? Ще я взема, че после какво ще я правя? Знаеш ли какви са тия на касата? Ще си я прибера в мене си. Къде ще обядваме? Долу в ресторанта на хотела. На мен не ми се яде. Ти върви това, милост, хъпни си, аз тук ще те почакам. Добре. Мама Ганке, ти не излезе ли да пиеш вината? Да се поразходиш? Седнах да се позакърпа малко. Пък и какво да я гледам на Виената. Град като град. Хора, къщи, салтанати. Къде да отидеш, си good morning. Тия немци парите ти искат. И в България има кой да ги яде. Was war die Reise, Damen? Ausgezeichnet. Darf ich seine Koffer nehmen? Иле, ние с тебе като се прикарахме в гостилницата, аз чух шум. И мислех, че машината тръгнала. И тръгнах подир нея, тъчичаните, бягта, не знам си какво. И викам, килимчето ми. И бягам, аз после скочих вътре в нея. И ти ми вика. Той човек, разбран се излезе. И да, Attack, front to back, in this thing called rap. Singing like a double rhyme double on a heavenly level. Bang the bass, turn up the treble.
my mind day and night all the time. 714, wise, the mind, maniac, radiac,